Моля, послушайте. Здравей. Здравейте. Ти от Русия ли си? Да, аз съм от Русия. Аз се казвам Николай. Да, аз съм Ивайло. А ти как се казваш? Аз се казвам Рина. Много ми е приятно да се запознаем, Рина. Много ми е приятно. Взаимно. За пръв път ли си в България? Не съм за пръв път в България. Редовно идвам тук на почивка. Тогава добре дошла отново в България. Благодаря. Добре заварила. Много добре говориш български. Ами, само малко говоря български. Щом те разбирам, значи няма проблеми. От кой град си? Аз съм от Москва. Ние сме от София. Също като теб, всяко лято сме на море. Москва сигурно е красив град. Да, в Москва е красиво, но тук е истински райски кът. Така е, права си. Затова тук идват хора от различни страни. Има немци, унгарци, поляци, чехи, словаци, австрийци, турци, гърци, англичани. Да, идват и от Русия и Украйна. О да, плажът е като Вавилон.